Епичният живот на Аристотел Онасис е толкова загадъчен, колкото мит от древногръцката митология и представлява изследване на парадоксите, които го правят завладяващ, именно заради своите противоречия. Той беше човек толкова нежен, че можеше с часове да си играе с дете, докато изпълнителни директори отчаяно чакаха вниманието му. И въпреки това, често се държеше грубо, а понякога дори физически нападаше хората, които обичаше. Можеше да похарчи десетки хиляди долари, за да зарадва приятел, но често обиждаше сервитьор, като не оставаше почти никакъв бакшиш. Нямаше вярност към нито едно правителство, но успяваше да се справи и да работи с всякакви гръцки режими по времето на живота си. Отношенията му с преста бяха на границата между любов и омраза. В един момент даваше дълги интервюта, а в следващия удряше фотограф в лицето. Вечеряше в ресторанти, където вниманието беше гарантирано върху него, но никога не беше известен с това да дава автограф. Някога беше купил 1 милион унции злато, притежаваше собствена швейцарска банка. Планираше да построи танкер от 1 милион тона. Искаше да създаде първия въздушен товарен самолет за туристи, който да пренася хора и техните коли между Америка и Европа. Мечтаеше дори да купи собствена държава, за да не бъде никога тормозен от данъци. И все пак можеше да избухне в ярост, ако е прецакан с $2. Рядко даряваше за благотворителност, но на практика издържаше над 50 свои роднини и даваше работа на повече от 10 000 гърци. Вечеряше и разговаряше с царе и държавни глави, но предпочиташе компанията на актьори, комарджии и просто стари приятели. Роден беше за да манипулира, но ненавиждаше да дава заповеди на подчинените си. Беше застраховал абсолютно всичко, което притежаваше, а въпреки това твърдеше, че ако загуби всичките си пари, ще може спокойно и без страдания да започне от начало. Той се гордееше, че е получил всичко, което някога е искал, но често беше мрачен, ненавистен и язвителен. Следваше до крайност само един принцип от своята лична религия – да осигури собствените си благополучие. И все пак, единственото, което наистина желаеше, бе онова, което не можеше да си купи с пари – милостта на боговете.